казвам от жълтъка на яйцето се образува това нещо, от което спиш. От което всичко, всичко зависи, от което си ти ден.
където всичко е толкова вулгарно и повърхностно, че човек се срива вътрешно, без дори да го осъзнава. Какво повече от един красив град, пълен с черви? Thank you.